Ben a... Напрежись, чакай! Давай, прави скриншот, аз записвам в момента. Прави. Айде. Започваме. Я виж къде е Венът. До мен има някакъв такъв. На! Сериозно? Рип. Добре, хора. Стискай да пасо, един човек до мен тук да помага. Генератор. Ай, стрискам, бе. Така. Той има такъв кит. Да. Нали не ме? Не ме ръшка, прилис, венци, ехо. Така, генератор. Тък му вчера си мислих да игра с Вената. Че аз напиша на обде. Връщам се малко, усещам. Как си ти? Значи брони, меч, златни ябъл. Едно, аз съм го решил. Има ли второ желязо някъде или? Няма. Има долу... Е, тук има нещо. Ето го бе. Да си го гледаш. Да го гледам малко да му заплавя на човека. Айде де. Мали, почна се. Почнаха се яйцата. Ова... Блокове. Блокове. Аз да ти напомням, че си. Добре. Тързо обгрежда. Кивка. Кивка. Блокчета. Той е стол, не знам за какво. Айде, снупите го убиха. Вай! Айде, идва. Ехо? Трубе! Вена, ай сега да не са такова, ме искаш ли? Венци, моля ти се. Тъпутне! Халло! Жу... Ще те бутат. Бутате. What? Ще пустине! Чупиш компютъра. Мишката ми спре! Е, да, също вея, такво да очаква човек. Ай сега, да не са такова. Ти направи много зле в момента. Ма не мога да играя тази игра. Не бите! Не мога, аз не съм на добър на 16, на тази веса не съм добър. Ти не го хитваш! Просто не мога да го хитнеш! Е, не мога! Годи.